Молитва на Свети Алексий от Рим, смирение и любов. Животът на Свети Алексий от Рим е пример за невероятно смирение и благотворителност. Той избра пътя на самопожертвованието, отказвайки се от светските блага, за да служи на нуждаещите се. Свети Алексий е роден в богато семейство, избра да остави всичко зад себе си. Животът му бе изпълнен с благодеяния и постоянно търсене на начини да помага на бедните. Смирението за Свети Алексий не беше просто дума, а начин на живот. Той вярваше, че истинското смирение идва от сърцето и е път към божествената любов. Благотворителността на Свети Алексий беше израз на неговата безкрайна любов към хората. Той не само даваше от материалните си блага, но и от времето и вниманието си към нуждаещите се. Молитва към Свети Алексий за смирение в ежедневието може да бъде мощен начин да внесем духовност и смирение в нашия живот. Той е вдъхновение да живеем с по-малко и да даваме повече. Пред нас стои вдъхновяващият пример на Свети Алексий, чийто живот беше осветен от благотворителност. Нека измолим силата да следваме неговия път, отдавайки се на помощ на нуждаещите се. Молитвата ни води към сърцевина на неговите учения, безкорисната любов към ближния. Смирението, според Свети Алексий, не е просто добродетел, то е основа на всяко действие, извършено с любов. Той ни учи, че истинската свобода идва, когато оставим гордостта зад гърба си и приемем смирението като път към извисяване. Животът на Свети Алексий е пълен с истории за безусловно служене. Той не само даваше от малкото, което имаше, но и отделяше време, за да слуша и утешава тези в нужда. Така той стана символ на истинската благотворителност. Молим се за силата да преодолеем гордостта и да живеем със смирение, както Свети Алексий. Нека тази молитва ни напомня, че истинската сила се крие в способността да бъдем слаби пред ближните си и да помагаме без очаквания. Нека възхвалим Свети Алексий за неговия пример на благотворителност. Той ни показва, че даването не е само материално, то е споделяне на топлина, разбиране и любов. Светецът стои като вечен ориентир за подражание в нашите сърца. Свети Алексий ни учи, че благотворителността не е просто действие, а начин на живот. В съвременния свет, изпълнен с егоизъм, това послание е по-актуално от всякога. Да помагаме на нуждаещите се без да очакваме нищо в замяна, е върховен акт на човечност. Смирението и благотворителността водят до лично и обществено преобразяване. Животът на Свети Алексий служи като мощен пример за това как малките жестове на доброта могат да имат голямо въздействие. Възхищавайки се на благотворителната дейност на Свети Алексий, ние сме призовани да следваме неговия пример. Това включва не само даването на средства, но и отделянето на време и енергия за помощ на другите. Съвременните хора, вдъхновени от Свети Алексий, демонстрират, че дори в днешния забързан свят, все още е възможно да живеем със смирение и да помагаме на бедните. Техните истории ни мотивират да бъдем по-добри. Молитвата за мир и разбирателство между хората, вдъхновена от живота на Свети Алексий, ни напомня, че всяко добро дело има силата да промени света към по-добро. Свети Алексий разглеждаше богатството като препятствие за духовното развитие, насърчавайки отказването от материални привързаности. Той вярваше, че истинските стойности се крият в смирението и служенето на ближните. Уроците на Свети Алексий за смирение и благотворителност остават актуални и до днес. Те ни учат, че даването и подкрепата на нуждаещите се носи истинско удовлетворение. Ние можем да приложим ученията на Свети Алексий в нашия живот, като се стремим към по-смирен начин на живот и активно помагаме на тези в нужда. Това може да бъде начинът да открием по-голям смисъл и удовлетворение. Молим се за благодарност и надежда, вдъхновени от живота и примера на Свети Алексий. Нека неговото наследство ни води към по-добър и по-смирен начин на живот. Чрез молитва и действие, нека търсим вдъхновение от Свети Алексий, за да живеем със смирение и да разпространяваме доброта в света около нас.